как TikTok ми прецака главния профил, като от един перфектен профил стана буквално неизползваем за нула време и как евентуално да се защитите от това нещо. И истината е, че според мен няма как да се защитите от това нещо. Писал съм на страшно много съпортери, попълвал съм форми, нищо не ми помогна, всеки съпортер прехвърляше вината на следващия, докато третия съпортер просто не ми отговаряше на съобщенията, което беше скандално тъпо и скандално несериозно. Но както и да продължим към историята. И сряда си правих лайфче. Окей, ненормално лайфче за 10 минута получавам Age Restriction. Не съм получавал от много време. Викам си, добре. Опа, забравя да спомена, това е новия профил, така че всеки, който харесваше контента от миналия профил и харесваше и мене, може да ме последва в този профил новия. И ще продължаваме, брат, ще докажа, че мога да направя втори път. Бързата работа, предния път се оправи за 9 часа. Този път пише, че от 24 часа ще е готово. Пращам апила, пращам личната карта за хората, които не вярват, че имам 18. Ако искате си го зумнете, 2007, 14 февруари, да, както и да е. Направил съм ги февруари месец, моите 18 години. И я пилвам, нали, пишем, че до 24 часа се оправи. Чакам 24 часа, нищо не става. Пиша на съпорта, не ми отговаря. Идва втори ден. Пиша на съпорта, отговарям. Прехвърля вината. Накрая някакъв специален тим шал да ми оправя акаунта. Единия спира да ми отговаря по средата на нищо. Добре, викам хубаво, ще почакаме. Единия вика, до 2-3 дена ще се оправи с по-кич, като ако има много заявки. И аз чакам, нали, стига трети ден, пак пиша на съпорта, пак нищо не става. В момента сме пети ден. В момента съм пети ден да ми оправят акаунта. И днеска гледам известие от TikTok. Заради Age Restriction. Викам, бре, мога да са го оправили. Отварям го, спрели са ми съобщенията. Нямал съм 16. Моля, и най-тъпто е, че не мога пуснеш втория пил, докато не ти кесам от първия. А моя първия пил е някъде изгубен в системата и никой не мога го провери. И разбирам да бях пушил на лайф, или да бия на някой на лайф, или да пия вино на лайф, да я знам, все тая. И заради това нещо да ме ограничат. Но не и за нещо, което не е вярно. Така да е, който има идея и евентуално някой са го бавили повече от мене, ще се радвам да ми пише. А и ако някой работи за TikTok, евентуално ще се радвам да ми помогне. Даже съм готов да си платя. Да.